Здравейте! В днешното видео, в което ще ви покажем чанта зад кулисите на снимане и обработка на едно YouTube видео. Започваме с плетенето. След като чантичката е изработена, започваме да съчетаваме детайлите, които ще подхождат на конкретния модел и съответно избираме каква да бъде дръжката, плетена или от синджир. А това всъщност може да бъде и ваш дизайн. Вие сами да решите каква да бъде чантата, форма, какъв да бъде акцента и съответно дали дръжката да бъде плетена от същата материя или дървена дръжка или съответно дръжка синджир. След като чантичката е напълно готова, слагаме етикети. След като чантата е вече напълно готова, правиме нейното заснемане. Като обикновено снимаме за всички социални мрежи и ето тук може да видите кадри от нашите задкулисии. Когато чантата е поръчана, преминаваме към нейната опаковка, която правиме грижливо, стилно, елегантно и с много любов. И така, една ръчно плетена чанта вече пътува към своята притежателка. А вие не забравяйте да се абонирате за канала ни и да гледате следващите YouTube видеа. Следвайте ни в социалните мрежи, където качваме нови модели, идеи и вдъхновения.